Ехо, часа е 4 без 20. И аз опаковам подаръци. И вече много ме се спи. И ще ходя след малко да се оправям, да си лягам, защото се усещам, че вече почвам така малко да ми се вие свят. Масата е пълен безпорядък. Обаче, исках да опаковам подаръците без да ме вижи Зои. И утре имаме плановано да правим торта по адвент календара, който ще ми отнеме доста време. Ще правим шоколадов медовик и отнема време блатовете, крема, всичко отнема доста време. Ще имам план да я направим в да изглежда като еленче, да направим рога от шоколад. Имам така една идея в главата, но да видим дали ще се получи. Ако се е получило, ще видите във видеото. Но имаме да опаковам още подаръци, обаче сега ги прибирам и ще продължа утре, може би ще накарам Леле и да я изведе на разходка. Ще ви покажа и едно кученце, което си спинка сладко, сладко. Спинка си. И продължава. Добро утро! Така изглежда човек, който се е легнал в 4 и е станал в 9. Здравко прави закуска долу. Спаначи на палачинки. За тези, които, тези от вас, които ни гледат от преди, няма да е изненада. Ние сме ви ги споделяли преди, показвали сме ви рецептата. Продължаваме да си използваме тази рецепта, да си правим спаначи на палачинки и нормални палачинки, не знам от кога не сме правили. Зоя също много ги харесва и е страхотен начин да и вкараме спанака в менюто. Сега имам едно бързо излизане, само аз, бързо, да се срещна с един човек, който ще ми даде последните подаръци, които бях поръчала. И с това ще приключим май сезона на подаръците. Не съм сигурна доколко ви е интересно с нас, защото ако съдим по гледаемостта на видеята, гледаемостта намалява, сякаш. Така че, може би, не сме ви толкова интересни, но предполагаме е нормално при положение, че толкова много време не съм била в YouTube пространството и YouTube да ни препоръчва моите клипове. Знам ли, ако случайно ме гледате и не сте се абонирали, може да го направите сега. Нека ще добро утро, приятели! Здравейте, приятели! Как си, Зои? Си, ние аз те питам как си, Зои? Нищо. Добре ли си? Да. Да? You're fine. Yeah. Да, кажи да, благодаря. Да, благодаря. Добре ли съм, благодаря? Писам да е. Кой ти е на гости? Леля Нечи. И няма да я пускаме да си ходи. Да. При нас ли ще остава Леля Нечи? Да си направим торта! Да. Искаш да си направим торта? Ниско! Днес да, ще помагаш ли? Аха. Добре, дай 5 точки. Yeah! Чувате ли това? И аз не го чувам. Мама е сама. Няма никой вкъщи. Зои, сестра ми и Здравко излезнаха. Аз се върнах към любимото ми занимание с опаковане на подаръци. Бързам да ги свърша, да може да не се занимавам с това до вечера, а все още имаме да правим и торта, която ни се падна днес в адвент календара. Много е хубаво да има тишина и спокойствие. Искам да ви кажа, че много е хубаво да има тишина и спокойствие. All together learning about a history. Love and kindness. Do it for the ride.
Ето подаръците. Имам още малко за опаковане, но набързо ще ви покажа как съм опаковала тези и ги прибирам, като се надявам да ви дам някоя идея за това как да опаковате вашите подаръци. Ето на този. Този си е стандартен. Хартия, панделка. Това е този с такава кафява хартия, шишарка. Ето така. Този също. Този опаковах като мече, като всъщност хартията, това е вътрешната страна хартията, за да трябваше ми бяла, пък аз нямах и реших да използвам тази. Всъщност е и такава на точки от другата страна. И опаковах като меченце. Ето този също опаковах като мече, но е малко по-различно. Ето така изглежда с папионка. Ето му има си краченца, ръчичките му. Много сладко се получи. Тук пише за кого е. Този е за Здравко. Този също си е такъв стандартен, с розова панделка. Този реших да залепа. Аз и преди съм опаковала така подаръци. Залепих с горещ силикон от тези гирлянди, които са за ОХ, върху тази панделка. И се получи така, стана много красив. Този също е кафява хартия, като направих печати от картоф, просто изрязох във формата на ухичка и буквичката Т, това е Т за тате, не съм слагала допълнителни тагове. Не се получи много красив, ама това е на хоризонта, с шишарчица и с малко канап е декориран. Ето така. Меченце направих още едно. Това меченце съм правила, такива съм ви показала преди, мисля, че във влогмас 2016. Това е подобно такова. Ето го. Като отново хартията всъщност е такава, понеже ми свърши кафявата хартия и обърнах обратната. Леко се личи, така прозира, ама не е болка за умиране. Едно е ленче, което направих. Ето го с... всичко е рисувано. Ето това, то се личи, че съм отцветявала с пастелите. Просто отцветих, нарисувах и върху един бял лист, отцветих и след това залепих. Този е във формата на панда. Аз съм, и преди съм опаковала така, може би сте виждали, ако ме гледате отдавна. И другите всъщност са стандартни, просто хартия с панделка. Ето този съм сложила и малко перлички тук отгоре. Това е... Хартията също е много красива, с бели мечета и с пингвини. И тези вече са съвсем нормални, стандартни подаръци. Бързам да ги прибирам и ще се видим после. Чистейки, мисля, че си намерих подаръка. Беше скрит. Аз знаех, че го опаковала едната от вечерите, защото слизайки долу имаше хартия, опаковачна хартия на масата. И той се опитва да ме излъже, но аз винаги го хващам, когато лъже. Та беше скрито долу под поличката на неохата и сега като пусках прахосмукачка, тъй като направих страшна бъркотия с моето опаковане. Тях още ги нямам, между другото. Вече 4 часа следобед, мисля, че. Та си го намерих. Аз имах едни подозрения, сега се затвърдиха. Смятам, че ми е взел парфюм и смятам, че това е Yves Saint Laurent Libre. Тъй като аз получих една мостричка и ми хареса и няколко пъти ме подпита за този парфюм и аз реших, че ми го е взел, но сега попавайки на кутийката ми се струва, че е парфюма. Ще видим, когато се получа подаръка, дали е това. Почваме да правим тортата, ще направя блатовете, за да може след това, като дойдат другите, да се назове да почне да помага, примерно с крема. Тук имам брашно, какао, бак пулвер и сода, захар, масло, яйца и мед. Махай се. Защо? Защото ще се го прави както си искам и както мога. Хайде, аз нищо не съм казала. Да, ма. И то стои, виж го, дали. И той да скаже на нещо.
Нямаш ли коледна турбичка? Днеска цял ден съм на вълна опаковане на подаръци. Нека в момента опакова последния. Аз съм се взела с тортата, блатовете са опечени, изрязани, крема е почти готов, чакам да се охлади, за да му добавя останалите неща и ще почна да я загубявам. За първи път правя в такава, ще бъде малка, но висока торта, никога не съм правила торта, доста висока торта, така че ще видим какво ще се получи накрая, но да се задържи и да стои така добре. Това не е окачено, нали знаеш? Искаме да ви пожелаем лека нощ, защото трябва да лягаме, защото утре много ще готвим. Понеже много обичаме да хапваме. Искаме да ви пожелаем щастлива и благодатна Коледа, да много успеете да бъдете с най-близките си, с любимите си хора и да си изкарате страхотен ден. Ще кажеш ли нещо? Лека нощ, пожелавам ви една чудесна нощ и да се забавлявате от сърце с нашия влогмас, който ще приключи. Very soon. Не можем да ви обещаем утре ще има ли видео или не. Зависи Здравко как ще държи, нали Здравко? Да. Зависи дали слушаш. Да. Коса не скаш въщо, а ти лето съм Ахмедичко. Ти какво беше? Много се харесвам. Ще кажете ли още нещо? Даваме последна думата. Аз иска да кажа, ти няма качеш. Кажи. Така, лека нощ. Так.